Съдбата на Йерусалим и народа на тази земя е един пример и лично за всеки един от нас. Днес е благодатно време, днес е време, където Духа говори на сърцето на всеки един човек по най-различен начин. Днес е времето, когато всеки човек е посещаван с истина от Бога и му се казва това нещо. Кой как реагира на тази истина? Кой как приема Христос? Това е много индивидуално. Много хора казват, много сме заети, имаме много работа. Това е прекрасно. Но, скъпи хора, казвам го и за нас днес. Много сме заети, но идва вечност. Идва нов Йерусалим. Идва свят, в който всички тези ужаси, които до сега ви ги споделях и някой съм ви спестил, ще приключи с тях. И Господ ни посещава днеска и когато Той ни посещава, Той иска да бъде пълен господар на моя живот и на вашия живот.